идентифицирането на идеалния клиент доста ви различава от всички останали и всъщност ви помага да ги надвикате. Чисто маркетингово и чисто практически. Когато знаете кой ви е идеалният клиент, вие просто ставате първи избор за него. И сега, всичко това с идентифицирането на идеалния клиент звучи много лесно, докато не се сблъскате с реалността. Например, какво ще кажете за следното демографско описание на идеалния клиент, написано от спортен клуб по карате? Работещи майки над 30 години, които са осъзнали, че децата им имат нужда от повече спорт за здраве и дисциплина. Често да си призная, като го чух в самото начало, това ми прозвуча като изхарчени не малко, може би хиляди лева във Фейсбук и то с мижав интерес. И преди да се смеете, оценете, че този клуб поне са направили опит за описание на идеалния клиент. Вие имате ли описание на идеалния клиент? Отговорете съвсем честно. Но нека да продължа. Чисто практически, номерът наистина да работите с перфектния клиент е да може да го намерите, внимавайте тук, да може да го намерите лесно и ефтино. Ако продавате към много хора, към масовия профил, за да продавате ефективно, за да рекламирате ефективно, ще трябва да използвате масовите медии. Така, само чрез тях ще разберат всякакви хора за вас и може би ще имате продажба. Обаче масовите медии не са никак ефтини, защото това са телевизиите. Ако продавате обаче към определени хора и търсите те къде се намират, най-вероятно ще ги намерите. И да се върна към предния пример. Майките над 30 години, които са осъзнали, че децата им имат нужда от повече спорт за здраве и дисциплина, изведнъж могат да се превърнат в майки, които редовно купуват плодове и зеленчуци и то в по-големи размери. Предполагам, че е ясно защо. Тогава рекламният канал вече се стеснява и се стеснява, например, до обикновено партньорство с няколко магазинчета за плодове и зеленчуци. И честно да ви кажа, това беше напълно достатъчно моят клиент в клуба по карате да си напълни групите. Просто залепиха плакати на такива магазини за плодове и зеленчуци. Вярвам, че схванахте смисъла какво означава фокусирана аудитория от идеални клиенти и защо заедно с критериите от дебелите учебници най-важният въпрос е къде и как ще намерим този идеален клиент и то с възможно най-малко изхарчени средства, усилия и време. Естествено, ако идеалният клиент ви обягва, посетете zaparите.com, като там веднага трябва да изгледате безплатния мастер-клас продажби по бързата писта, защото ще ви стане доста по-ясно какво точно представлява идеалният клиент. Действайте!